И здравейте, приятели! Днес правим клип, в който с никой не говоря още. Така. Днес копаме на ларпва, което е тъпо. И моля ви се, пак ви казвам, кажете ми как като говоря с приятел на бандикама настройка там. Да направя или каква си настройка там, защото хора, искам да снимам с други приятели. Значи снимам с тях, те говорят и не се чуват. И това е някакво много тъпо. И това ще ви кажа. Тъй, този клип не знам какъв може да е. Но не знам. Не ми е. Окей. Инвестициите, да. Окей, приятели, лаги. Ще стопна клипа и когато съм готов, ще дойда. И приятели, тук сме. Ами да. Мисля скоро да правя синглплеер. Само че малко лаги. Това е лошо. Затова може да се наложи да снимаме с друга програма. Но ако кажете с каква програма може да се снима с два приятели и приятеля да се чува, или моите приятели, и ще продължим да снимаме. Да. Това е следващия клип, който ви казах, че ще пускаме. Да, приятели, абонирайте се, subscribe и тъй нататък, за да продължавам да снимам. Не че да знаете, приятели, цялото ми време не е Майнкрафт. Имам и време за даскал, такива. Затова. Окей. Сега, приятели, ще видим. Ще буквално да аспект не 3 2 меч. Да. Приятели, сега ще питаме кой продава този меч. Да. Не знам какво ще става тук, но малко забива, което не е добре. И ще стопирам клипа. Когато спре да лаги, ще дойде. Окей, приятели, май спре лага. Не знам. Хора, ако лаги в клиповете, извинете, само кажете. Ще се опитам да направя нещо по въпроса. Да. И приятели, аз мисля да... Не. Още малко и ще спра клипът. Чакайте, че... Ми да, приятели, мисля да спирам клипа, защото като гледам е тъпо само да ме гледате как копая. Други
другия епизод ще сме в Survival и ще снимаме. Да. С приятел. И приятели, довиждане, това беше от мен. Абонирайте се, subscribe и